Втори ден хора се събраха на лобното място на двамата младежи, които загинаха на столичния булевард Сливница. Протестиращите поискаха промени и ограничения на скоростта и мерки, които да спрат инцидентите в района. Явор и Ани бяха прегазани на пешеходна пътека. В емоционална изповед бащата на 22-годишният Явор поиска да спре войната по пътищата. Въпреки трудния момент, Павлин Стоянов събра сили и дойде в студиото на Нова, за да отправи послание към държавата и към обществото ни. Той показа снимки на младата двойка, която на намери смъртта си на пешеходната пътека на метри от дома, в който живеели. Опечеленият баща призовава да не забравяме двете жертви, сина му Явор и приятелката му Ани. Призовава и за справедливост и промени, с които да се спре войната по пътищата. Моля всички българи, помогнете да не се забрави случаят с тези две деца. Ани и Явор се обичаха много, щяха да се женят. Един обиец на пътя ни лиши от всичко. Заради вашите деца да направим нещо и да спрем тези убийци, синът ми нямаше нито едно пътно нарушение. Винаги ми казваше, тате, трябва да се внимава. Къде ни е държавата сега? Няма я, каза Стоянов и допълни, че двамата загинали са се прибирали в къщи в злополучната нощ. Днес на протестът бе и Диана Русенова от Европейския център за транспортни политики. Тя даде експлозивно интервю пред журналиста Тодор Стефанов. Чуйте повече в следващия разговор.